Здравейте и с прогнозата за времето. До края на днешния ден над по-голямата част от страната ще остане слънчево и горещо. Максималните температури ще са от 32 до 37 градуса, стойности малко над средните за началото на август. В източната половина на страната ще подухва слаб вятър от изток-североизток, а след обедните часове ще се образува незначителна купеста облачност. По нашето Черноморие днес през по-голямата част на деня ще бъде слънчево. След обед главно по северното крайбрежие слънцето временно ще се скрива зад облаци. Максималните температури ще бъдат между 30 и 32 градуса, но след пладне ще духа бриз и горещината ще се понася по-лесно. Температурата на морската вода достига 25-26 градуса, а вълнението на морето ще е слабо. И утре отново ще бъде слънчево с максимални температури от 33 до 38 градуса. В събота повече облаци ще има над Западна България, където в планините след обед ще превали и прегърми. В неделя ще захладнее и максималните температури ще са между 28 и 33 градуса. Превалявания и прегърмявания ще има в западните райони. Понеделник слабо ще превали и на места в Северна и Източна България, а повече слънце ще има над южните части. Такова време ни очаква. Желая ви приятни минути с ТВ7.